Здравейте! Започвам с картата за тази вечер. Бъди безгрешен в словото си, давай израз на обичта си. Безгрешността на словото може да бъде измерена със степента на твоята обич към самия теб. Ако се обичаш, ти ще проявяваш тази любов в общуването си с другите и това действие ще поражда сходно противодействие. Тази карта е много хубава, като всички останали карти. Днес ще поработим върху раменете и тазовото дъно. Точно там, където събираме най-много стрес, най-много емоция. Там са ни двата склада, общо взето в тялото, така че нека малко да освободим напрежението, което се е събрало вътре в нас. Започваме в детска поза. Коленете раздалечели докъдето ви е удобно. Големите пръсти на краката се докосват. Ръцете са издължени напред, но все пак дайте леко свийте лактите, не ги издължавайте прекалено много. Свийте леко лакти, за да отпуснем хубаво раменете. Челото на постелката. Вдишваме дълбоко през носа, издишваме през устата. Може бавно да раздвижим челото по постелката надясно, наляво. Когато има нужда, по време на йога практиката, издишваме през устата. Ако сме събрали енергия, емоция, стрес, страх, някакво чувство, което искаме да изкараме, изтишвайте го през устата. По време на практика пълно йогийско дишане, коренно дишане, бавно осъзнато дишане по възможност. Още 2-3 дълбоки, бавни вдишвания и издишвания. И когато сме готови, вдигнете главата, бавничко. Издължете пръстите на ръцете на постелката, издължете ръцете и сега дайте ръцете надясно. Извън постелката, издължени, надясно. Отпуснете гърдите надолу. Върнете ръцете обратно на постелката и на другата страна. Дайте ги наляво издължени на пръсти и отпуснете главата. Връщаме ги обратно на постелката и заставаме в котешки гръб. Китка, лакът, рамо, коляно, хаш на една линия. 3 пъти котка крава. Вдишваме опашката нагоре. Поглеждаме нагоре. Издишваме, бутаме с ръце от постелка. Поглеждаме към пъпа. Още 2 пъти. Погледнете напред. Изложете десния крак в контрашпица във въздуха и лявата ръка. Отваряме настрани крака и ръката. Вдишваме и при издишване ги връщаме обратно. Още 3 пъти. Още веднъж. Върнете лявата ръка на постелката, дайте издължение десен крак наляво, извън постелката на пръсти и поглеждаме назад към пръстите на крака. Погледнете през лявото рамо назад. Свийте дясното коляно, поставете коляното на постелката, приближете ръцете към коленете, раздалечете стъпалата да направи място за седалището и сядаме между краката. Лявата ръка отива отзад, дясна ръка ляво, коляно усукваме наляво. При издишване погледнете назад, наляво. Връщаме погледа напред. Връщаме се на постелката в котешки гръб.
Два пъти котка крава. Вдишваме и издишваме. Още веднъж. Поглеждаме напред. Издължете левия крак във въздуха в контрешпиц и дясната ръка. Отваряме настрани. Още 3 пъти. Челюстта е отпусната. И още веднъж. Върнете дясна длан на постелка. Левия крак отива на дясно, извън постелката на пръсти. Поглеждаме назад към пръстите на крака. Дясното коляно отива на постелката. Приближаваме ръцете към коленете. Раздалечаваме още малко стъпалата и поставяме седалището между петите. Усукваме надясно. Таза отпуснат. Връщаме погледа напред и се връщаме в котешки гръб, който както може на длани и на колене. Китка лакът рамо, коляно ханш на една линия, веднъж котка крава. Вдишваме и издишваме. Събираме коленете, заставаме на десен лакът. Десния лакът дайте да сочи леко надясно, настрани. Лявата ръка е издължена извън постелката, на пръсти или на лява длан. Няма значение. Издължаваме левия крак назад и свиваме коляно към лакът. Вдишваме, издължаваме назад и издишваме лакът към коляно. Коляно към лакът. Още 4 пъти. Вдишваме назад, издишваме. Вдишваме. Още веднъж. Вдишваме. Супер. И издишваме. Същия крак, левия крак го издължете настрани. Заставаме на пръстите на десния крак. Издължете ръцете напред. Ръцете издължете напред. И отпуснете главата надолу. Може би докосваме с чело постелката, може би не докосваме, няма значение. Отпуснете гърдите. Дигаме бавно главата и връщаме обратно ръцете. Котешки гръб. Веднъж котка крава. Вдишваме и издишваме. Ляв лакът сочи леко настрани, дясната ръка е издължена на пръсти или на цяла длан. Вдишваме десен крак назад. Издишваме коляно към лакът. Продължаваме така. Още веднъж. Издължете същия крак настрани. Застанете на пръстите на другия крак. Ръцете издължени напред. И отпускаме главата надолу. Супер. Стигаме бавно главата и връщаме обратно ръцете, момичета. Върнете и десния крак. Заставаме на пръстите на краката, вдигаме коленете от постелката на около 2-3-5 см. Стягаме седалището, ръцете издължени. И куче гледащо надолу. Отпуснете главата. Пружинираме на едно място. Първо отпускаме едната пета, после другата. Събираме краката. Дишваме ляв крак нагоре. Свиваме коляното, отваряме тазобедрената става.
Вдишваме, издължаваме левия крак нагоре. При издишване ляво стъпало от външната страна на лявата длан. А ако трябва, си помагаме с ръката. Десният крак отива малко по-назад. Отпускаме таза надолу. Поставяме дясно коляно на постелка и при издишване лява ръка нагоре към небето. Който иска, може да свие десния крак и да се опита да хване с лявата ръка пръстите на десния крак, петата към седалището. Отпуснете челюстта. Бавно освободете крака, ако сте го хванали, момичета. Върнете лявата ръка на постелката. Киткалакът рамоса на една линия. Наместете ръцете. И сега вдигнете десния крак, който е отзад. Отпуснете лявото рамо надолу към лявото коляно. И сега дайте лявата ръка под крака и поставете лява длан на постелка. Наместете си ръцете. Който иска, може да издължи ръцете настрани. Двете ръце настрани, все едно летим. Супер, върнете длани на постелка. Левия крак отива назад, планк, дъска. Куче гледащо надолу, седалището към небето, петите надолу към постелката. Главата отпусната, вдишваме дълбоко през носа, издишваме с изплезен език. Продължаваме. Събираме краката, вдишваме десен крак нагоре. Свите коляното, отворете тазобедрената става. Дишваме десен крак издължен нагоре. Издишваме дясно стъпало от външната страна на дясната длан. Левия крак отива назад. Отпускаме таза надолу. Останете така за момент. Наместете си ръцете, да сте стабилни. Ляво коляно на постелка. При издишване дясна ръка нагоре към небето. Оставаме така или хващаме пръстите на левия крак, петата към седалището и връщаме погледа нагоре. Ако сте хванали крака, бавно го освободете, момичета. Върнете дясна длан на постелка. Издължете обратно левия крак. Наместете си ръцете. Киткалакът рамо са на една линия. Дясното рамо на нивото на коляното. Малко по-надолу дори. И отваряме хубаво тазобедрената става с помощта на ръката. Дясна длан на постелка, извън постелката, извинявайте. Който иска, може да издължи двете ръце настрани. Да ги вдигне от земята, да полети. Супер! Върнете дланите на постелката. Планк. Десния крак отива назад. Дишваме тялото, отива напред. И при издишване бавно лягаме по корем. Бавно. Супер! Поставяме ръцете една върху друга. Свийте лявото коляно и отпуснете главата върху ръцете, така че дясното ухо да докосне ръцете. Пускаме главата наляво, отпуснете таза. Добре, момичета, вдигнете главата. Заставаме на лакти, на лактите на ръцете. Свито ляво коляно. Който иска, издължава ръцете и се вдига на длани. Връщаме гърдите на постелката. Дланите на нивото на гърдите. Върнете левия крак.
Заставаме на пръстите на краката и се вдигаме за планк, с или без помощта на коленете. Ако е без помощта, вдигнете коленете от постелката и с помощта на ръцете се наберете за планк. Хоп. Куче гледащо надолу. Ще направим два подскока на място. Съберете краката, вдигнете седалището, хоп, петите към дупето, подскок. Вдигаме пак седалището, петите към дупето и подскок. Браво! Събираме краката, вдишваме десен крак нагоре към небето. Издишваме дясно коляно, десен лакът. Още два пъти, вдишваме нагоре. Издишваме. Още веднъж, вдишваме нагоре. Издишваме. Сменяме краката, ляв крак, вдишваме нагоре. Издишваме. Още два. Още веднъж. Вдишваме нагоре. Супер. Издишваме. Връщаме крака на постелката. Вдишваме десен крак нагоре към небето. При издишване дясно стъпало някъде около дясна длан. Свийте дясното коляно, бавно се изправяме. Хай ланч. Левия крак е на пръсти, таза сочи напред. Правете си каквото сте си облекли. Вдишваме, вдигаме ръцете към небето. Издишваме, свиваме лакти за както, събираме плешки, изпъчваме гърди. Още веднъж. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме ръцете нагоре. Издишваме, връщаме длани на постелка, дъска. Десен крак назад. Планк. Вдишваме, тялото отива напред. Издишваме чатуранга или коляно гърди, брадичка. Кобра или куче гледащо нагоре. Вдишваме. И издишваме, куче гледащо надолу. Дишваме дълбоко през носа и пак изплезваме езика надолу към брадичката. Супер! Събираме краката. Ляв крак към небето. Вдишваме. Ляво стъпало някъде около лява длан. Свийте коляното, изправяме се бавно, главата последна. Когато сме готови, десния крак е на пръсти. Вдишваме ръцете към небето, както свийте лакти, изпъчете гърди. Още веднъж вдишваме нагоре. Издишваме. Вдишваме нагоре. Връщаме дланите на постелката, дъска, планк. Тялото отива напред и бавно лягаме по-коремо, който както може. Супер! Поставете ръцете отпред, една върху друга, свите си в дясното коляно и легнете върху лявото ухо. Отпуснете таза. Погледнете напред. Заставаме на лактите на ръцете, на лакти. Отпуснете таза надолу. Който иска застава на цели длани. Може да приближим малко ръцете към нас. Седалището е отпуснато. И бавно връщаме гърдите обратно на постелката. Върнете си и крака. Поза кобра. Дланите на нивото на гърдите, краката отпуснати, седалището стегнато. Раменете отиват назад. Вдигаме дланите от постелката. Вдишваме. Кобра. При издишване отпускаме надолу цялото тяло. Отпуснете тупето. Още веднъж стягаме седалището. Кобра. Вдишваме раменете назад. Супер. Издишваме. Вдишваме на колене. И куче гледащо надолу. Приближете краката едно стъпало малко по-напред. Едно стъпало напред. Хващаме с лявата ръка десния глезен и поглеждаме под дясната подмишница.
Връщаме лявата ръка и сега с дясната ръка хванете левия глезен с дясната ръка и поглеждаме под лявата подмишница. Върнете ръката на постелката, раздалечете краката почти към края на постелката и бавно приближаваме ръцете към краката. Леко свийте колене, хващаме срещу положените лакти, отпускаме надолу торса. И сега се отпускаме така надясно, наляво. Освободете длани на постелка, петите сочат навътре, пръстите на краката сочат навън, маласана, венец. Отпуснете седалището, отворете таза, лактите ни помагат, изправяме гръбнака, събираме дланите пред гърдите, отпускаме дясно ухо, дясно рамо, ляво ухо, ляво рамо. Поставяме дясната ръка извън постелката, лява ръка към небето, поглеждаме нагоре. Сменяме ръцете. Връщаме. И сега бавно ще се изправим. Отпуснете торса надолу, главата се изправя последна бавничко. Съберете краката или ги раздалечете на нивото на ханша, пръстите сочат напред. Оправете каквото сте си облекли. Дигаме двете ръце към небето, свийте левия лакът, докоснете с дясната ръка левия лакът. Отпуснете хубаво пръстите на ръцете надолу. Плъзнете ги по прешлените на гръбнака ви. Гръбнака е изправен колкото е възможно. И сега отпуснете така, торса надясно. Надясно. Раменете са на една линия. И връщаме бавно. Дигаме двете ръце към небето, свите десния лакът, докоснете с лявата ръка. Усетете прешлените на гърба ви с помощта на пръстите на ръката. И при изишване отпускаме торса наляво. Раменете са на една линия, гръбнака е издължен. И се връщаме бавно обратно. Дишваме ръцете към небето. При изишване дайте ръцете отзад, преплетете пръстите на ръцете, събираме плешки, изпъчваме гърди и при изишване отпускаме торса надолу. Коленете са свити колкото ви е необходимо. Освободете бавно ръцете. Ръцете отиват напред за планк, дъска. Китка лакът рамо на една линия, пръстите на ръцете раздалечени. Усетете възглавничките на пръстите на ръцете на постелката. Стигаме десния крак нагоре към небето. Оставаме така или правим лудото нещо. Завъртаме се на ляво стъпало, десния крак отива назад на пръсти. Дигаме таза нагоре. Връщаме се обратно в планк. Дигаме левия крак нагоре. Ставаме така. Или се завъртаме на ляво стъпало, на дясно стъпало. Левия крак на пръсти назад. Вдигаме таза нагоре. Отпускаме ръката. Някъде зад главата. Връщаме се обратно в планк. И сега свийте дясното коляно към дясната китка, залегнал гълъб. Ляво коляно на постелка. Дайте левия крак малко по-назад. Издължете го. Крака в средата на постелката, петата сочи нагоре.
Таза сочи напред. Представете си как коленете и дясното и лявото искат да се докоснат в средата на постелката. Винаги с визуализиране ни е малко по-лесно да усетим ефекта от дадена поза. Може да издължим ръцете напред. Може да застанем на лакти. Може да свием ръцете в юмруци, да ги поставим единия върху другия юмрук. След направим йога блокче и поставяме челото върху юмруците. Поглеждаме напред. Заставаме всички на длани. Сядаме на постелката и сега ще поставим краката, свитите крака едно върху друго. Дайте десния крак, свитото коляно малко по-напред и сега дайте левия крак върху десния. Горе-долу колената и глезените да са едно по друго или едно върху друго. Контрашпиц краката. Ако ви е прекалено трудно да застанете по този начин, може да издължите десния крак и да поставите само левия крак върху десния крак. Мисля, че така всички ще успеем да го направим. Ако ви е трудно и това, просто поставете стъпалото от вътрешната страна на бедрото. Така, контрашпици двата крака, гръбнака оставя изправен. Който иска, може да даде ръцете напред и да отпусне главата надолу. Ако сте си издължен десен крак, не забравяйте левия крак да ви е в контрашпиц, ако е върху десния ви крак. Връщаме бавно обратно ръцете към нас. Освобождаваме краката напред. Раздвижете каквото има нужда. Оправете се. Преплитаме краката и с лека засилка напред заставаме в планк. Който му се прави виняса, прави виняса. Който не му се прави, ни чака в куче, гледащо надолу. Който иска да направи виняса с мен, дишваме тялото, отива напред. Издишваме чатуранга или коляно, гърди, брадичка. Дишваме кобра или куче, гледащо нагоре. Издишваме куче, гледащо надолу. 3 дълбоки вдишвания и издишвания. Може едното да е с изплезен език или всички. Седалището към небето, ръцете издължени, не отпускайте гърдите надолу към постелката. Изправен издължен гръбнак. Главата отпусната. И така поглеждаме напред. Свийте лявото коляно и поставете коляното към китката за гълъб. Отпуснете десния крак. Дясното стъпало, петата сочи нагоре. Левия крак не е толкова важен. Ставаме го там, където ни е комфортно. Таза сочи напред. Представете си пак коленете, как иска да се докоснат към средата на постелката. Оставаме така или издължаваме ръцете напред. Ставаме на лакти или си правим с юмруци блокче и вдигаме малко главата. Даваме всички бавно на дланите на ръцете. Сядаме на постелката. И сега поставяме десния крак върху левия. Наместете се.
Трябва да се образува триъгълник между краката ви. Контрашпица краката. Ако не можем по този начин, изложете си левия крак, поставете десния върху левия в контрашпиц или го поставете от вътрешната страна на бедрото. Като сме готови, настанени в позата, ръцете може да отидат напред, гръбнака е издължен, не сме се отпуснали надолу. Дишаме бавно, спокойно. Приближаваме бавно, обратно ръцете към нас. Отпуснете краката напред, момичета. Оправете каквото има нужда. Раздвижете се, издишайте през устата. И сега сядаме в удобна поза. Преплетете краката или ги поставете един пред друг. Поставяме дланите върху коленете. Вдишваме раменете към ушите и ги отпускаме надолу. Вдишваме и издишваме. Още веднъж. Супер! Дайте си ръцете напред. Дясната ръка застава под лявата. Преплитаме веднъж, хващаме раменете 2 пъти или 3 пъти ръцете. И започваме да рисуваме кръгчета с лактите. Кръгчета. И в обратната посока кръгчета. Добре, момичета, освободете си ръцете. Преплетете пръстите на ръцете, дайте ги отзад на чила, гръбнака остава издължен и при издишване отпуснете брадичката надолу към градите. Останете така за 2-3 вдишвания и издишвания. Изправяме бавно главата. Освободете си ръцете и сега преплетете краката. Този път другият крак да е отпред или пък отдолу. Ръцете напред. Дясната ръка застава под лявата. Това го направихме преди малко. Лявата ръка застава под дясната. Преплитаме веднъж 2 пъти или 3 пъти ръцете. И кръгови движения. Кръгчета. Веднага усещам коя ръка трябва да е под другата. Лява под дясна. Кръгови движения. В обратна посока. Добре, освободете ръцете. Ръцете около тялото и кръгови движения с раменете. Кръгчета. В обратна посока. Отпуснете дясното ухо към дясното рамо и се представете, че някой ви дърпа нагоре за лявото ухо. Отпуснете брадичката надолу към дясното рамо. Дигнете си дясната ръка, поставете отзад на тила и отпуснете брадичката малко по-надолу. Все едно искаме да си помиришем подмишницата. Дигаме бавно главата. Освободете си ръката и сега на другата страна. Бавничко, не бързаме. Отпуснете ляво ухо, ляво рамо. Сега си представете, че някой ви дърпа нагоре за дясното ухо. Брадичката отива надолу към лявото рамо. Дигнете си лявата ръка, поставете отзад на чила и отпуснете брадичката към подмишницата. Вдигаме обратно главата. Освободете си лявата ръка.
Раздвижете каквото има нужда и последното упражнение. Преплетете ръцете пред гърдите и си представете, че искате да ги освободите, но няма да го направите. Лактите настрани, хващаме ръцете, преплели сме пръстите и използваме натиск срещу положната посока. Освободете ръцете, поставете ги върху коленете и сега си представете как танцувате в индийски сериал. Нали знаете как правят брадичката надясно и наляво? Глайдват главата. Така, може би не, аз не го правя много добре. Може да поставите ръцете под брадичката и да опитате по този начин. Надясно наляво, надясно наляво. Добре, момичета. Колкото и да е, все е нещо. Те го направихме. Раздвижете хубаво раменете, усетете как се чувствате, отпуснете китките. Началото на постелката сме всички. Хващаме отзад шунковите мускули, свийте коленете, коленете към гърдите, ръцете отиват настрани или нагоре, може да издължим краката. Може да отворим крака и да ги затворим, ако сме ги издължили. Още едно, две, три, 4 и 5. Няма значение дали сте с свити колене или издължени крака. Свити колене, хванете шунковите мускули, раздалечете краката. Издължени крака, хванете големите пръсти на краката. Издължете ги. И сега се залюляваме всички надолу и се връщаме обратно, седнали в навасана. Няма значение дали сме хванали шункови мускули или големите пръсти на краката. Още 2-3 пъти малко баланс. И още веднъж. Аз се върнах. Хайде да застанем всички в навасана. Освободете краката. Елате напред. Ръцете отиват напред и бавно лягаме по гръб. Свите коленете към гърдите, дланите върху коленете. Кръгови движения. Вдишваме, отваряме коленете и при издишване ги събираме. Усетете си тазовото дъно, би трябвало да сте отпуснати там, да няма напрежение в обратна посока. Добре, момичета, коленете към гърдите, ръцете отиват настрани. Отпуснете ги на земята и при извишване отпускаме свитите колене надясно. Отпуснете ги на дясната страна и поглеждаме наляво. Отпуснете таза, раменете. Тъгнете корема, вдигаме свитите колене към небето и при издишване ги отпускаме на другата страна. Поглеждаме в срещуположната посока. Отпуснете раменете, отпуснете кръста. Супер, върнете обратно коленете и се отпускаме за шавасана. Отпуснете краката на постелката, ръцете около тялото. Или вдигнете краката на дивана, вдигнете се на леглото. Легнете удобно, където и да се намирате. Вдигнете краката на стената. Който иска може да събере стъпала, да отвори колене на страни. Ако има още нужда да отпусне тазобедрените стави, да отпусне таза. Или пък може да събереме колене и да отворим стъпала, може би дори извън постелката, ако имаме напрежение в кръста, в опашката, в долната част на гръбнака.
Където и да сте, момичета и момчета, отпуснете цялото тяло. Сканирайте го, наместете го. Не забравяйте раменете, главата, лицевите мускули, веждите, очите, носа, скулите, езика. Освободете го да падне от непцето. Отворете, ако трябва, леко уста. Отпуснете ушите. И оставаме така за 1-2 минути. Спокойни, щастливи, отпуснати. И релаксираме. Ако сме готови да се върнем, ако ли не останете още малко по този начин, по който сте в момента, започваме да се раздвижваме бавно, без да бързаме. Може да вдишаме дълбоко през носа, да издишаме през устата, с или без звук. Да раздвижим пръстите на ръцете, на краката. Може би ще отпуснем и глава надясно, наляво. Може да се протегнем, да издължим ръцете назад. Ако ни е удобно, се обръщаме надясно. И сега всички, без да бързаме, сядаме в удобна поза. С затворени очи и изправен гръб. Дишваме ръцете към небето, събираме цялата любов, цялата положителна енергия, издишваме, събираме в сърцето. Дишваме, събираме цялата любов, цялата положителна енергия, издишваме, събираме в сърцето. Още веднъж дишваме, събираме цялата любов и положителна енергия, издишваме, събираме в сърцето. Накланяме брадичка към гърди и благодарим. Благодарим първо на себе си, че сме тук и сега, че сме здрави, че правим това, което обичаме. Благодарим на цялото си същество, че ни подкрепя, че ни слуша. И аз благодаря на всички вас. Благодаря ви, че бяхте с мен. Намасте. Намасте.